признаят независимо Косово. Така напрежението по казуса Косово е на път за първи път да се пренесе извън границите на Сърбия и да разклати стабилността на трета държава. Протестиращите, организирани от просръбски партии, настояват правителството да преразгледа решението и обвини премиера Мило Джуканович в предателство. Коста Филипов обобщава ситуацията в района, след като Подгорица и Скопие признаха независимо Косово. Участниците в протест на Подгорица дадат наскок на властите утре до 11 часа признаването на Косово да бъде преразгледано, да се обяви референдум по този въпрос, а ако тези условия не се приемат, да бъдат обявени предсрочни парламентарни избори. Организаторите вече насрочиха за четвъртък и следващия си протест, който полицията забрани. Съставът на протестиращите, повечето от които сърби, организаторите в лицето на 4-те сръбски опозиционни партии, издигналите лозунги, дори присъствието на видни представители на Сръбската православна църква, ясно показват преката връзка на демонстрацията с Белград. Там пък не крият, че всяка проява на сръбската политическа опозиция в Черна гора се следи внимателно и близо, като се дава и подкрепата на ефената серия протести против признаването на Косово. В Македония, която призна новата държава заедно с Черна гора, за сега е по-спокойно. Днешната начало на радикалната партия на сърбите да организира протестите предизвиква тревога поради нейната маргиналност и многобройност. Но в Скопие добре знаят, че Белград винаги е готов да поднесе изненади, при това и неприятно. Финансовите теми обаче продължават да фокусират вниманието на света. Стрелките на борсовите индекси втори ден сочат нагоре. Доверието се завръща на финансовите пазари, коментират анализаторите. Вниманието вече се насочва към утрешната среща на върха на Европейския съюз в Брюксел. Очаква се там да се препотвърди позицията за защита на стабилността на финансовата система и на депозитите. Борсите отбелязват покачване, инвеститорите се надяват мерките от страна на съответната държава да облегчат кризата. Рекорден скок на акциите имаше днес в Токио и на индексите на Уол Стрит. Президентът Буш обяви, че американското правителство ще купи акции в големите банки като част от мерките за справяне с кризата. Информация за хората, които са далеч от тези големи финансови сделки, българските пенсионери. Над 1 милион възрастни хора няма да получат увеличение на пенсиите си, въпреки последното преизчисление. Социалното министерство обяснява, че до момента имаше разлика в пенсиите на хората с еднакъв осигурителен стаж и еднакъв личен коефициент, защото са се пенсионирали по различно време до 2008 година. 8,5% увеличение взеха тези с по-ниските пенсии. Така сега е постигнато относително изравняване на парите, обясниха от Министерството. Доходите са тема на предаването референдум, който започва по БНТ 1 веднага след емисията. Ето и секунди за курса на долара и еврото за утре. Кратка информация за инцидента, за който споменахме и в началото на емисията, онзи за разчистването на икономически интереси с бойно в Ботевград. Състоянието на пребития вчера управител на болницата в града остава тежко. Доктор Филип Филев все още не може да разкаже за инцидента. Както по Светлио нас ви съобщи, една от версиите за побоя са интереси за фалит на Ботевградската болница с цел приватизация. От фирма Medicare, която съди лечебното заведение заради дългове, казаха пред нашия репортер, че нямат връзка с случая и няма да коментират. Около името на убитата руска журналистка Ана Политковская продължават да витаят напрежение и догадки. Адвокатката на семейството на Политковская и на бизнесмена Михаил Ходорковски е станала жертва на опит за отравяне във Франция. Това потвърди за БНТ синът на журналистката. Утре в Москва е първото заседание по делото за убийството, но не е ясно дали адвокатката ще може да присъства на него. Репортаж на кореспондента ни Цветана Кръстева. Инцидентът е станал в Страсбург, където Карина Москаленко защитава интересите на Ходорковски в Европейския съд по правата на човека. Предполага се, че адвокатката е станала жертва на опит за отравяне с живак. Френските власти са започнали разследване по случая. В Москва пръв за случилото се съобщи заместник главният редактор на вестник Новая газета Сергей Соколов, според когото адвокатката, съпругът и трите й деца са били прегледани от лекар. За живота им опасност няма. Колата на Карина е било разлепла огромно количество живак. Колко време там е престоял не е ясно. Какви са вредите върху здравето, също за сега не е известно. Цялото семейство не се чувства добре, а французите за сега не коментират разследването. Но те нямат съмнение, че това са действия с цел увреждане на здравето. Самата Москаленко свързва опита за отравяне именно с делото Политковская. В коментар пред
свързва с нещо. Карина, както знаете, се занимава с много кръпки дела, включително с Ходорковски. Затова мисля, че за сега е преждевременно да се свързва с нещо. Карина е много сериозен обществен деец, който се занимава включително и с моето дело. Москаленко обаче утре едва ли ще присъства на първото съдебно заседание по делото Политковская. В Нова газета, където работеше убитата журналистка, не изключват това да стане причина за отлагане на процеса. За да има диалог по европейските теми са отговорни и журналистите и политиците, затова днес заедно те си зададоха въпросите. Скучно ли е представянето на Европа в медиите и изгубени в превода ли остават понякога журналистите и Европарламента? И понеже очевидно доста често отговорът е да, затова на международна конференция в София журналисти и политици търсиха общия език помежду си, така че да ги разбира и обществото. Граждани, медии и институции. В новите страни членки тяхната комуникация не е чак толкова лоша, като при Орела, Рака и Щуката, но определено има какво да се желае от диалога им. Резултатите от избора за евродепутати в тези държави, сред които е и България, си приличат и не са особено радостни, признаха участниците. Трябва да работим съвместно, за да информираме цялото българско общество за това, че има значение кой изпращаме в Брюксел или в Страсбург и по какъв начин представлява нашите собствени интереси. Но това е процес. Как може този процес да бъде ускорен? Чрез по-добро познаване на механизмите в Евросъюза и по-критични медии е мнението на експерта Георги Лозанов. За да може да влезе Европейския съюз в медийното поле, това непременно трябва да стане и по-старите държави членки това се вижда как става. Европейския съюз трябва да може да се учи, да валира кои са добрите и кои са лоши. По думите на Иво Атанасов,